Казвали ли сте си някога, ще бъда истински щастлив, когато често преследваме бъдещи мечти, забравяйки настоящето? Запознайте се с Сара, която винаги е мечтала да пътува по света. Тя работеше неуморно, спестяваше всяка стотинка, обещавайки си, че ще се впусне в голямото си приключение някой ден. Годините минаваха, белязани от отложени радости и непрочетени книги, всичко това за едно бъдеще, което изглеждаше постоянно недостижимо. Сара гледаше как приятели предприемат спонтанни пътувания и следват страстите си. Тя завиждаше на смеха им, но си повтаряше, че нейният дисциплиниран подход е по-мъдър. Малък глас отвътре шепнеше за пропуснати моменти, но тя го отхвърли, убедена, че утре държи истинската награда. Животът ти се превърна в поредица от «още не» и «почти там». Един ден здравословен проблем разтърси Сара до основи. Лежейки в болничното легло, тя видя своите недокоснати туристически брошури и избледнели мечти. Дълбоко осъзнаване е осени, утре никога не е гарантирано. Тя реши веднага да си купи билет за мечтаната дестинация, без повече чакане. Сара не чакаше перфектни условия, тя ги създаде. Тя научи, че истинското щастие не е дестинация, а пътешествие, изживено пълноценно, всеки ден. Преходният характер на живота изисква да се наслаждаваме на настоящето, да преследваме радостите си днес и никога да не отлагаме същността на живота. Не отлагайте щастието си. Какво чакате? Направете тази стъпка, осъществете това обаждане или планирайте приключението, за което сте мечтали. Абонирайте се за Bulgarian Repo за още истории, които ви вдъхновяват да живеете най-добрия си живот днес.